още да учите или? А вие какво правите? Ами аз съм го завършила достатъчно пъти. Вие какво правихте в университета? Попитвате ли се? Радвам се, че ме познавате. О, вие сте едно Радвам се, че ме лице. познавате. Вие сте едно лице. Но и ние ви познаваме. Какво правихте в университета? Дойдохме да видим как учителите инструктират. Как учат студентите? И Как какво учат? видяхте? Защото ние А вие видяхме какво правихте в парламента? Вие какво правихте в парламента? Вие. Какво правите? Вие какво правихте в парламента? Очевидно имате нужда от университет. Я кажете какво правихте в парламента. Аз съм завършил То се видя. Какъв е проблем? Я И кажете, какво правихте в момента там? Дойдохте? Изразява възмущението си. Проблем ли? Кой се опита да разбие вратата? О, не, те ни отвориха и ни поканиха, бяха гостоприемни. Те бяха гостоприемни. Коите? Някой си хихта, ние не ги познаваме поименно. Кой ви покани? Депутат от БСП Борис Цветков. О, не го познавам. Може на вие само, ако знаете. Защо Борис Цветков беше познат? Защото не се познаваме и защото е парламентарно. Как? Много ми е приятно. На Стен Генов съм. Защо депутат от БСП Борис Цветков беше познат? Той има право да дойде. Не може. Да, аз лично знам от тези. Добре, а вие, госпожо Георгиева, още ли твърдите, че аз съм откраднал ни пари за делфини и такива неща? Бихте ли го отворили пред камерата? Кои пари съм откраднал аз? Кои пари съм откраднал аз? Не знам от вас. Решавайте личния си въпрос. Кажете, кои пари аз лично съм откраднал? Кои съм откраднал?